Някога замислял ли си се какво може да оплаши едно цяло правителство толкова много, че да обяви една книга за враг номер едно? Или какви идеи трябва да се съдържат вътре за цяла идеология да почне да ги гори? Да, точно така, книгите са били горени. Книгите, за които ще ви говоря днес, са били забранявани със закон, а авторите им са били пращани на заточение или са били вкарвани в затвори. И най-якото е, че днес тези книги са достъпни до нас почти навсякъде. Първата книга е доста популярна и е толкова смразяваща, че може дори да се нарече наръчник как да построиш затвор за ума. А тя е именно 1984 на Джордж Оруел. Написана е през 1949 година и описва един напълно луд свят. Големият брат те гледа винаги, а правителството пренаписва историята всеки ден. Но почакай, ставай по-зловещо. Дори са измислили нов език, който се нарича новоговор и прави така, че буквално невъзможно да има лоши мисли против правителството. Обективната истина просто не съществува. Съществуват обаче идеи като войната е мир, свободата е робство и невежеството е сила. Съветския съюз забранява книгата на момента, защото тя е била като огледало за тях. Били са ужасени, но от какво точно? Тази книга разкрива най-голямата правителствена тайна. Ако контролираш миналото, контролираш и бъдещето и дори могат да те накарат да си мислиш, че 2 плюс 2 е 5, ако просто партията така каже. Това не е просто роман, а наръчник за оцеляване в ерата на дезинформацията, която в момента е навсякъде около нас с изкуствения интелект. Звучи ли ви малко познато? Следва книга, която нацистите са хвърляли в голям огън. Това е "На Западния фронт нищо ново" от Ерих Мария Ремарк. Книгата излиза през 1929 година и прави нещо немислимо. Напълно унищожава идеята, че войната е нещо нормално. Вместо епични герои, тя ти показва кълта, глада и безсмислената смърт. Била е шамар за всяка военна пропаганда. Затова нацистите поутяват и започват да горят всяко едно копие, което могат да намерят. Но каква е тази идея, която ги е оплашила до смърт? Тази книга е била толкова опасна, защото разкрива най-голямата тайна на войната. Човека в отсрещния окоп е също толкова оплашен, колкото си и ти. А тази идея е способна да спре цяла армия. Помислете само за това. Добре, сега нещата стават супер противоречиви. Пригответе се за книга, която буквалното й име се превежда като скандал. Говоря за Лолита от Владимир Набоков, която на първо звучение звучи ужасна и сякаш трябва да се забрани, но идеята вътре е малко по-дълбока. В момента, в който е публикувана през 1955, тя предизвиква цяла глобална криза. Става дума за обсесията на професор на средна възраст към 12-годишната му доведена дъщеря. Държави като Франция, Великобритания и Англия я забраняват веднага, за щастие. Всички са мислили, че насърчава педофилията, но реално са пропуснали най-важната идея. И ето я гениалността на автора. Той те заключва в една стая с чудовище и те кара да го слушаш. Чудовище, което използва красиви думи, за да те убеди, че не е всъщност чудовище. Книгата е опасна, защото ти показва колко лесно злото може да се маскира като любов. Това не е просто книга, това е умствена тренировка да разпознаваш отровата, дори когато е поднесена в златна чаша.
И няма да повярвате коя е следващата книга. Буквално всеки я е чувал, но много малко хора знаят, че е била забранявана в цели части от света. Това е именно дневникът на Ане Франк. Да, правилно чухте. И сега може би ще си мислите, кой за Бога ще забранява книга, в която се говори колко ужасен е Холокоста? Буквално е напълно безумно. Но някои американски училища са забранили книгата с предтекста, че била твърде депресираща. И това дори не е най-абсурдната причина защо е била забранявана. В някои държави е била напълно цензурирана, защото представила евреите в твърде положителна светлина. Но нека ви кажа от какво всъщност се е страхувала властта. Тя естествено не се е страхувала от малкото момиче. Тя се е страхувала от това, което то символизира. Няма как да отречеш Холокоста, когато 6 милиона жертви се комбинират в едно човешко лице. Да забраниш тази книга е като просто да унищожиш видеодоказателства за някакво престъпление. Следващата история пък е направо филмова. Представете си, че сте политически затворник на остров и ви отнемат дори химикала и листа. Какво правите? Ако сте Прамоедия Ананта Туер, вие всъщност не се предавате. Вие превръщате хората в живи книги. Да, той буквално е разказвал историите си на други затворници, които са ги запомняли дума по дума и са ги предавали нататък. Представете си само каква сила е имал. Така се ражда тетралогията Буру. Тези книги са създадени в затвора, а когато най-накрая са публикувани, правителството ги забранява незабавно. Истинският въпрос е, защо всъщност? Защото тези книги разказват напълно различна история на Индонезия. Такава, в която елитът работи с врага. Това доказва, че една идея, дори прошепната в затвора, е по-мощна от всяко оръжие. А сега една книга, която е била толкова експлозивна, че е разобличила цяло провалено правителство отвътре. Това е Рай за слепци от Дуонг Тху Хонг, публикуван в Виетнам през 1988 година. Този роман е като хирургически удар срещу комунистическия режим. Разказва историята на младо момче Ханг, което вижда от първа ръка как лудите идеи на правителството водят до корупция, глад и страдание. И знаете ли кое е най-шокиращото? Авторката е била част от партията и е разкрила всичко. Можете да си представите, че на властта това изобщо не е харесало. Забранили книгата, изхвърлили я от партията и я подложили на репресии. Защо? Защото тази книга е била толкова опасна, защото е показала, че големите политически обещания не значат нищо, когато хората буквално умират от глад. Последната книга доказва, че тази битка се води точно сега. През 1993 година писателката в Бангладеш публикува своя роман, наречен Срам или Лъжа. Не знам точно как се произнася. И с това си подписва смъртната присъда. Какво е написала вътре, че да предизвика чак такъв гняв? Книгата разобличава бруталните атаки срещу индуитското малцинство в страната. Тя документира истинското насилие, което правителството се е опитвало да скрие. Реакцията е мигновена и безпощадна, за жалост. Книгата е забранена, а срещу авторката е издадена фетва, призоваваща за нейната смърт. Наложило се да избяга от страната и от тогава живее в изгнание. Предполагам, че и до днес. Помислете, една книга е била толкова опасна, защото се е осмелила да покаже как вярата може да се превърне в оръжие за масов тормоз. Направо е лудост колко актуално е и в днешни дни дори, защото книгата не е по-стара от 30 години. И ето ги,
Това бяха 7-те книги, които правителствата буквално са се опитали да изтрият от лицето на земята, но за щастие не им се е получило. И сега може да си купите почти всяка от тях онлайн или да ги намерите в книжарниците. Всички тези истории доказват едно: силата на книгите е уникална, а четенето изгражда култура, която позволява на хората да не бъдат контролирани толкова лесно. А сега искам да ви изпратя едно предизвикателство. Коя от книгите бихте прочели вие първо? И има ли такива забранени книги, за които знаете и искате да включа в следващо такова видео? Чета абсолютно всички коментари, така че благодаря, че гледахте. До следващия път, четете и бъдете свободни. Тук може да видите видео, което ще ви хареса. Тук може да се абонирате. Инстаграма ми е долу в описанието, както винаги. Бай-бай!